Здравейте, приятели! В днешното видео реших да споделя с вас няколко видеоучители, за които аз се сетих. Няма естествено да са всичките. Ще бъдат само тези, които аз си помислих и искам само да кажа, че тези учители не са от нашето училище, те не са обобщение на учителите от нашето училище, така че ако някой припознава учителя си, съм се справила горе-долу добре. И се надявам видеото да ви хареса. Ако ви хареса, дайте палец нагоре. И само искам да кажа, че този пулавер вече го нося във второ клипче. И първото беше преди 2 години. И все още ми става. Нека започнем с видеото. И само искам да кажа, че не се опитвам по никакъв начин да копирам други влогъри, които са правили подобен клип. Това са моите идеи и реших да ги споделя с вас, тъй като края на срока наближава. И да, не се опитвам да копирам нито Емил Конрад, нито други влогъри, които правят подобни клипове. Защото съм сигурна, че някои от вас ще го кажат или поне ще си го помислят. И нека всъщност започнем с видеото, тъй като нямам търпение. Първият вид учители са учителите, които забравят какво са давали в класа, когато дойде време за контролно. Колко е 2 плюс 2 ученици? 4. Правилно. Много сте добри. Вторият вид са учителите по физическо. Мария, трябва да бягаш 300 метра заедно с Светелина. Ще записвам резултата тук. Добре, Мария, добре се справи, имаш 6. А какво стана с Светелина? Ама госпожо, тя се гътна по време на бягането. Нищо и няма, и на нея и пише 6. Като дойде директора да пита какви са тези двойки, какво да му кажа? Следващата група учители, за които аз се сетих, са учителите, които вярват, че са забавни. Не дей да вееш тука, беше ни разболееш. Добър съм. Последният вид, за който се сетих, са учителите, които имат доста опит в гримирането. Здравейте, ученици, да забелязвате нещо ново във външния ми вид. Определено не мога да си вдигам и свалям веждите. Имам още малко грим по очите, който не можах да изтрия от миналия скетч. Но последният учител, вид учител, за който аз се сетих, е учителят, който има много странни теории за някои неща. Сами вижте какво имам предвид. Извънземните са висши същества. Вчера горила ми изяде коня. Аз съм Илюминати. А ти може да си следващия? Все още не мога да си вдигам и свалям веждите. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Измислих по-различни видове учители, поне така мисля. Не съм ги срещал друго клипче и се надявам наистина да бъдат по-различни и смисъл да изглеждате на вас по-различни. И ще се видим в следващото видео. Не забравяйте, че трудът ви се заплаща, така че продължавайте да се трудите. До скоро!